Здравейте, приятели на астрологията! Аз съм Руми и за мен е удоволствие да бъдем отново заедно. В днешното видео ще се опитаме да видим как благодарение на астрологията можем да предвидим зачеване и раждане на дете. За тази цел ще се научим да построим нашата натална карта, след което ще разгледаме домовете и планетите, които се свързват с зачеване и раждане на дете, както и ще хвърлим бърз поглед върху евентуални проблеми относно забременяване и бременност, които астрологията може да ни покаже. Желая още в самото начало да поясня, че астрологията не може да замести по никакъв начин медицината. Затова, ако имате проблеми, свързани с зачеването или с бременността, ви съветвам да се обърнете към специализирано медицинско лице. Ако някога сте виждали вашата натална карта, вероятно знаете как благодарение на позициите на планетите може да се прогнозира всяка една сфера от нашия живот. Ако сте бременна или се опитвате да имате дете, може да се чудите дали този подход е възможно да се използва за правене на прогностика за вашето неродено дете. Днес ви предлагам да се опитате да разкодирате вашата звездна карта, за да научите повече за предстоящата ви бременност и раждането на вашето дете. Ще започнем с построяването на наталната карта. За да построите вашата натална карта е необходимо да знаете датата, месеца, годината, часа и населеното място на вашето раждане. След което е необходимо да въведете информацията в специализиран уебсайт. Ако нямате астрологична програма, вие може да използвате astro.com. Там е необходимо да си направите акаунт и да въведете нужната информация. Този сайт е безплатен, необходимо е само да имате интернет. Него може да изберете езика, с който се чувствате най-комфортно. Уверявам ви, че всичко е изключително добре организирано и не бива да имате никакъв проблем. След като сте вкарали вашите данни, следващата стъпка е да изберете астрологичната карта. Нужно е да изберете натална карта, която е представена като кръгова диаграма. Всеки дом в нашата натална карта представя определена сфера от нашия живот. Пети дом е домът, който се свързва с нашите бъдещи или настоящи деца. Ако в пети дом са разположени една от трите планети – Луна, Венера или Юпитер, това е много добър показател, че ни се дава шанса да бъдем родители. При наличието на Северен лунен възел, Южен лунен възел, Марс, Слънце и Сатурн, шансът намалява, но това не означава, че липсва бременност и раждане на дете. Това само показва, че може да ви е необходимо повече време и да имате деца в малко по-късна възраст в живота. Знакът на Куспидата, там където попада началото на пети дом,
ще ни даде информация за нашата плодовитост. Ако Куспидата на 5-ти дом попада в знака Скорпион, Риби или Рак, тогава вероятността да сте многодетен родител е голяма. Ако Куспидата на 5-ти дом попада в един от знаците Дева, Овен или Лъв, тези 3 знака се считат за не толкова плодородни. Следващата стъпка е да преминем към 8-ми дом. Този дом се свързва с зачеването. Ако имате Луна, Венера или Юпитер в този дом, вие имате шанса да забременеете лесно и евентуално да имате леко раждане. Ако в този дом се намират Северен лунен възел, Южен лунен възел, Марс или Сатурн, шансът за лесно забременяване или положителен опит, свързан с бременността, ще бъде по-малък. В астрологията една от основните планети, която се свързва с децата, е Юпитер. Тази планета представлява растеж, разширяване, късмет и така нататък. Ако транзитът на Юпитер преминава през вашият 5-ти или 8-ми натален дом, това е много добър показател, че сте в прекрасен период за забременяване или да имате дете. Ако транзитен Юпитер прави хармоничен, та дори и напрегнат аспект към вашата натална Луна или управителите на вашите 5 и 8 домове, това също е показател за много обещаващ период за зачеване. Ако натална Луна е аспектирана от транзитен Уран, това също може да е показател за зачеване. Много често обаче Уран се свързва с нежелателна бременност или зачеване, което е съпроводено от един от методите за асистирана репродукция, най-често инвитро. Ако желаете да предскажете датата на раждането на вашето дете, погледнете транзитен Марс. Обикновено при раждане той прави аспект, много често нехармоничен, като опозиция, квадратура или съвпад към наталната Луна. Това е при нормално раждане. При раждане на дете много често се наблюдава транзитен Юпитер да е в един от нашите активни домове – 1-ви, 5-ти или 9-ти. Ще погледнем накратко предпоставките за евентуални проблеми при зачеване и бременност. Според астрологията, ако в радикса Луна е в знака Козирог или получава напрегнати аспекти, като съвпад, квадратура и опозиция от натален Сатурн, забременяването може да е малко по-трудно. Ако в наталната карта Луна прави нехармоничен аспект с Уран, то тогава рискът от спонтанни аборти е по-висок от средния. Ако във вашият 5-ти и най-вече 8-ми натален дом се намира натален Сатурн, бихте могли да имате по-трудна бременност и леки усложнения при раждането евентуално. Не забравяйте обаче, че астрологията е познание, а не е наука и че само специализирано медицинско лице може да ви каже дали бременността ви наистина е застрашена. И още малко интересна информация преди да завършим днешната астрологична тема. Ако натален Плутон е във вашият 5-ти дом или вашата натална Луна е в знака Скорпион, това предвещава да имате най-малко 2 деца. Ако натален Нептун е във вашият 5-ти натален дом, то тогава шансът да осиновите дете или да имате съвместен живот с партньор, който вече има деца, също се увеличава. Скъпи приятели на астрологията, надявам се, че сте прекарали приятни и забавни минути в моя видеоканал Astrologers Inspiration и с мен Румянка Бренан. Не забравяйте, че астрологията не е наука и не трябва да замества съвета на специализирано медицинско лице.
Ако се притеснявате за бременността или раждането на вашето дете, уговорете си среща с вашият лекар. На всички жени, които желаят да си имат дете, пожелавам бързо и безпроблемно забременяване. На всички бременни жени пожелавам леко и успешно раждане, да си имате здраво и щастливо бебе. А на всички, които са вече родители, желаят да изживеят едно вълнуващо и красиво майчинство или бащинство. С пожелания за много позитивни емоции до следващата ни среща!